Пързен с десет години. Добре ли си от Тексас? Кажи сега къде влязат в това. Влязах ли тук от един голям хил. Няма значи, няма нищо, ама голямо село. Няма якоруна. По-голямо село, хубаво ли? Няма червено, няма такива работа. Ще прибиваме, брат, той и маската отзаде при багаж. Маската се... Ще виж, майка ти... Брат, това си снил. Ама ти... Филмчета, да. Ти не си ли правиш нещо? Трябва документален филм. Коментираш, ама да не ви пишеш книга, нещо. Дилемата. Кажи каква е дилемата? Кажи каква е дилемата? Черния кабел или белия кабел? Да. Кой ще бъде избран? Обясни. Какви целини, братле? Яка целини е тъс? Е, да. Яка съм. Лоченето е по-лочен. Това ти е Беладжио, тук... Вижте се някаква маса да мине къде с пръв погледа, така с пръв погледа. Не, не... Не, не, сега, че плаща 4-5 часа, примерно. Че плаща 4-5? 1000-2000 стаи, смята. Ние направихме тук, след това, ако се прибиеме, братле. И какво е това най-ниската точка на западното полукълбоне? Западно. Dead Valley. Why is not so good? Да? Do you have job? Huh? Do you have job? No. Why? They don't pay good? Well. What do you do then? Just walk around the city? Man, from where you know this shit? You're from the northern part of Bulgaria? Yeah, man, from where you know that? Sofia, yeah. You kill me, man.
It's not so often somebody to know where is Bulgaria, even to know Sofia, you know? Глебе. Что, мать, когда что? Какъв беше този екземпляр, бе, мая? Е, това път да го взем. Ръв, къде караш, бе? Много яко, а? Щастие. Сигурно съм очаквал от този момент цяло лято. Беше странно лято, нямам думи. Не мога да оценя нищо. В шок съм, продължавал съм в шок. Тук хората ме гледат, те са в шок. Съм в шок, ама важното е, че оцеляхме.